Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегоречи, добре дошли в вечерните новини по Горбет ТВ. Айде, Вахим, пускай кафенцето и дай да видим какви ги вършат из света. Тази сутрин Украйна загуби още един от самолетите си F-16. Та според украинските власти на борда е възникнала необичайна ситуация. Не се съобщава каква. След което пилотът отдалечава самолета от населените места и катапултира. Той е оцелял и е добре. Украинските ВВС категорично отричат версията тя да е свалена от руски огън. А иначе американският президент Доналд Тръмп заяви от Абу Даби, където е на посещение, че мирът в Украйна е невъзможен, без той и Путин да се срещнат и без участието на Путин в преговорите за мир. Той каза, че е готов за среща с Путин в най-скоро време и че иска да си поговорят на 4 очи с него. Аз се чудя от 4-5 месеца насам как не се срещнаха досега. Знаеш, Тръмп имаше мерак за това още преди да поеме поста президент на Америка. А вътрешното министерство на Англия съобщи, че предсрочно ще бъдат освободени над 1000 затворници. По-точно 1400. Тези с присъди от 1 до 4 години. Това се е правило за да се облегчи пренаселеността в затворите им. Много престъпници, много бандити, много затворници в последно време. Из целият свят, не само в Англия. А в Лондон беше задържан един украинец, който е обвинен за палежите на 2 имота и една кола, които са били собственост на британският премиер Кир Страмър. Мотивите за деянието на извършителя не се съобщават. А през февруари месец във Франция беше поставена проследяваща електронна гривна на бившият президент на страната Никола Саркози. Така той се беше превърнал в първият бивш президент на Франция, на който му поставят електронна гривна. Таман като на престъпник. И сега 3 месеца по-късно тая гривна му е свалена. Тя му беше поставена за така нареченото дело за подслушване, което той е накарал да се направи незаконно. А в България все повече се увеличават катастрофите с жертви. Тази сутрин на автомагистрала Марица, в отсечка между Любимец и Харманли, микробус излиза от пътя и се озовава в дерето. На място е загинал 20 годишен младеж. 13 годишно дете е с опасност за живота в болница. Пробите, които са взети от водача на микробуса, са реагирали на кокаин. Лошото в цялата ситуация е, че водачът, който е приел алкохол и наркотици, на него нищо не му се случва. Той оцелява, но пътниците до него не. Или жертвите винаги са от срещната страна, които нямат никаква вина. А това бяха новините набързо от мен. Живи, здрави и до нови срещи!